Добро утро, спусвате у нас в 8 сутринта. Отново рекорден брой на новозаразени с коронавирус в България. 1336 са новите случаи за денонощие, но са направени много по-голям брой тестове. 11505. Това е 11,6% от общия брой изследвани. Излекувани са 261. Общо 1633 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 93 в интензивни отделения. Починали са 11 души. Най-много новозаразени има в София 523. Следва Пловдив с 135. Шест области в страната вече се намират в критичната червена зона с над 120 заразени на 100 000 души население. Освен Търговище и Благоевград, притеснителен е вече броят положителни за коронавирус в София град, Габрово, Шумен и Сливен. В зелената зона е само област Видин. В Гоце Делчев от днес има въведен вечерен час от 21 часа вечерта до 6 часа и 30 минути сутринта в рамките на 14 дни. Непълнолетни лица нямат право да излизат. Позволено е само излизането до аптека, хранителен магазин или за посещение при личен лекар. УНСС минава превантивно на онлайн обучение за една седмица. В Благоевград няма да бъдат издавани PCR-тестове днес заради изчерпан лимит. Служителите на МВР излизат на мълчалив протест във Варна. В него ще се включат пожарникари, жандармерия, служители на КАТ. Освен във Варна, протестът ще се проведе в още няколко града на страната. Те са обидени, че са изключени от постановлението на Министерския съвет, с което бяха вдигнати заплатите на институциите за борба с COVID-19. От днес започваме регионалните протести, като утре продължават в Русе, Кърджали, Пловдив, Бургас. И ако не бъдем чути, ако не постигнем диалог с Министерство, смятаме да обявим национален протест. Като крайна дата е обявен за 8 ноември, но управителният съвет на Синдикалната федерация на служителите в МВР може да обяви по-ранна дата. Ако и тогава не бъдем чути, има си и други методи, по които можем да изразим нашето недоволство. Поне да бъдем включени в това министерско постановление до 30% увеличение на основната заплата. COVID-19 по света продължават усилията по ограничаване на заразата. Словения въведе вечерен час от 21 до 6 на следващата сутрин. От вчера страната е в извънредно положение, което ще продължи 30 дни. Всички публични и религиозни прояви са забранени. Забранено е придвижването в регионите, където има най-много заразени. Ирландия е първата европейска държава, която наложи пълна карантина за 6 седмици. Правилата влязоха в сила в полунощ. Белгия отлага всички неналожителни болнични дейности, за да може да се справи с ръста на заболелите. Испания обмисля въвеждането на вечерен час. На места вече са наложени частични карантини. Очаква се днес премиерът на Полша Матеуш Моравецки да говори пред местния парламент за последното развитие около пандемията. Това е и темата на речта на председателя на Европарламента Давид Сасоли. В глобален мащаб носителите на COVID-19 са 40 милиона и 500 хиляди души. А в Китай, страната, от която започна пандемията, нещата сякаш се нормализират. Новите случаи там са внесени отвън и няма вътрешно предаване на вируса. Това каза за БНТ журналиста от Радио Китай Тодор Радев от Пекин. Според него две са основните причини огромната азиатска държава да се справи с разпространението на заразата. Първата и може би най-главната е това, че властите не бързаха с разхлабването на мерките, които продължиха по нашите стандарти, имам предвид европейските и западни стандарти, много дълго време, а именно от началото на епидемията през януари до началото на септември. А на някои места в различна степен продължават и до момента. На второ място, това, както казахте, е личната отговорност и поведението на обикновените хора, огромната част от които продължават да се отнасят изключително сериозно към мерките и личната си безопасност, независимо дали в конкретния град, където живеят, има случаи на заразени или не. Мълчалив марш в памет на учителя Самуел Пати се проведе в предградието, където той беше убит. Благодаря, господин Пати. Почивайте в мир. Съчетеше на част от плакатите, които носеше събралото се множество. 47-годишният Пати беше обезглавен в предградие на Париж, близо до училището, в което преподава. Извършителят, 18-годишен младеж, беше ликвидиран от полицията в дните преди убийството. Учителят показал,
противоречиви карикатури на пророка Мохамед. Предполага се, че това е мотивът на извършителя. Днес пред съда във връзка с убийството ще се явят 7 души, сред които и непълнолетни. А в двора на Сорбоната тази вечер ще се проведе възпоменателно събитие в памет на Самуел Пати. Американското министерство на правосъдието подаде иск срещу Google, като го обвини в нарушаване на закона за конкуренцията с цел запазване на монопола върху търсенето в интернет и онлайн рекламата. Антимонополният иск е заведен след повече от година разследване и е подаден в момент, в който дейността на технологичните гиганти се следи с особено внимание. Според Google в документа има множество недостатъци. Хората използват нашата платформа, защото искат, а не защото някой ги кара или защото нямат избор, се казва в изявление на компанията. И още, секторът, в който работим, е силно конкурентен, а практиките ни поставят клиентите на първо място. От Правосъдното министерство отрекоха спекулациите, че искът е заведен по желание на президента Доналд Тръмп, който открито недоволства срещу Google и беше обещал повече регулации за технологичните гиганти. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни banetenews.bg, както и в мобилното ни приложение.